за новите графици на изпитите, както и на ваканциите за следващата учебна година. Мой гост е Мариета Георгиева, заместник министър на образованието. Добро утро. Добро утро. Разделихте националното външно оценяване за 7 и 10 клас. Те ще се провеждат на различни дати до година. Каква е точно, да. Каква е точно целта на това начинание? Това начинание беше продиктувано най-вече от така общото мнение в системата, че е по-добре изпитите за 7-ми клас да се изтеглят максимално към края на учебната година, за да можем да дадем възможност децата спокойно да упражняват всичко, което са взели, и вече за изпита да имат още малко повече време да се подготвят и да бъдат по-спокойни в подготовката. Да не обаче по-добре повече за учителите, за техния комфорт да имат време между едното и другото, а не толкова за децата. Защото разликата сега ще видим спрямо тази година е 3-4 дни. За 3-4 дни какво очаквате? Колко повече могат да се подготвят учениците? Е, една седмица е разликата и всъщност като цяло искането беше дори да бъде в последната седмица, но сметнахме да започнем постепенно с това приближаване към края на годината. И не, основният акцент е спокойствието и възможността за нормална подготовка на децата, защото винаги преди самия изпит има известно напрежение, емоции, и това намалява времето за преподаване на материала и вече после накрая да може да се упражни, тъй като все пак всичко е разчетено на база на 18 седмици през втория срок и по-добре е да имаме повече. Нека все пак ги резюмираме. Вчера някои хора са ги чули, но други не са. Нека да кажем кога до година ще бъдат изпитите, матурите, след 7-ми клас и 10-ти, да, съответно. Ами външните оценявания след 7-ми клас ги приближаваме малко повече към края на учебната година. Това е 17 и 19 юни. А докато за 10-ти клас остават в предишната седмица, 10 и 12 юни. Така че, да, изтегляме целият процес малко по-към края на годината. Когато се правят промени, съвсем естествено трябва да има и някакъв резултат, който гоните. Какъв е той? Какви резултати очаквате? Очаквате ли по-високи оценки? Не мисля, че такъв тип промяна може директно да даде отражение върху крайния резултат. Казахте, очакваме по-добра подготовка. Очакваме по-голямо спокойствие и, разбира се, очакваме резултатите да са по-добри, но определено това не е инструмента, който може да ни реши кардинално съществуващите проблеми и предизвикателства. Разбира се, очакваме и по-така добре концентрирано организиране на самите изпити, защото за всички учители, участващи в процеса, е много напрягащо, когато трябва в един ден да направиш два изпита, особено когато един от тях е, може би, най-ключовия, най-чувствителният изпит в системата на българското средно образование, защото седмокласниците избират своя път на къде да продължат и конкуренцията при подбора е доста висока. А ще се изчистят ли така грешките при проверяването? Имаше такива, имаше упреци от страна на елитни столични училища и не само за това, че има и дори субективен фактор и че критериите не са съвсем перфектни. Това е следващата тема, която, разбира се, е и следствие от това, че нашата задача е на първо място да променим и да направим едно дълбоко преосмисляне на това какво искаме да постигнат нашите деца в края на завършване на училище или на определен етап от образованието си. Вече от тук нататък пък следва как ще оценим това. Разбира се, в момента мислим в две посоки. Едната е какво можем да направим в това, в което се намираме в момента. Защото системата е доста обемна, тя не подлежи на изключително резки промени. Така че да, ние обмисляме както формата и съдържанието, което ще предложим за следващата година, така и прецизирането, обективизирането в максимална степен на това, което се извършва в процеса на самото оценяване, на финала при проверката. Друга важна тема – ваканциите. Променяте и там продължителността на някои от ваканциите. Кажете ни сега къде точно, какво ще се случи. Това не мисля, че е чак толкова кардинална промяна. Просто се опитваме малко повече дни да дадем в времето между срока, в ваканцията коледната, в пролетната ваканция. Като цяло ние нямаме много голям ресурс за вариране в почивките, тъй като фиксирането на началото за 15 септември и края на 30 юни или при по-малките по-рано, няма кой знае колко сериозни възможности за съществени промени. Ето виждаме и тук есенната ваканция. Да, есенната ваканция е малко така по-съществена. В пролетната ваканция винаги имаме разлика между продължителността за
за първи 11-ти, както и за 12-ти клас, тъй като 12-ти клас трябва да завършат през май. Ако трябва да сумираме общо, броят на дните, които ще почиват българските ученици в следващата учебна година, колко е той? Аз не съм ги събирала общо, но мисля, че около 18. 18. Защото се сещам за едни данни. Те бяха в средата на миналата година или по-скоро пролета на 2022 година, които показаха, че българските ученици почиват най-много от държавите в Европейския съюз. Общата продължителност са данни на Министерството на образованието и науката, тогава, която беше изчислена, средно 91 дни годишно. Това е и с лятната ваканция. Да, основно заради лятната ваканция. При 70 дни средногодишно в Европейския съюз. Почиват ли според вас повече българските ученици от необходимото и обмисляте ли генерално нещо да промените, за да се върви към средноевропейското? Аз мисля, че е доста дълга лятната ваканция. А това, което бихме могли да направим като промяна, може да се случи единствено и само в общ обществен консенсус. И категорично това няма да е тема, която Министерството на образованието ще наложи като еднолично решение. Това ще е сравнително по-дълъг път и ще трябва да бъде съчетано и синхронизирано с българските характеристики, очакванията на обществото, насъдените традиции. Аз съм далеч от мисълта ние сега да променяме фундаментално и кардинално българската система и да не мене мразят учениците, че им казвам, че почиват най-много, но статистиката е такава и тя показва, че съответно пък това означава, че те имат и най-малко учебни часове. Ето на другия полюс астрономическите часове средно в България са били през 2021-2022 година 7040, в Ирландия са 11372, над 10 000 имат в Испания, Холандия. Българските ученици учат най-малко, почиват най-много. Според вас, ако трябва да търсим причинно-следствена връзка, резултатите показват ли това, че българските ученици учат по-малко? Трябва ли да учат повече за сметка на почивките? Убедително, ако децата са повече в учебна среда, имат възможността да получат по-устойчиви, по-трайни резултати. Дали има директна връзка между едното и другото, е трудно да твърдим така, без да сме направили съответните изследвания и анализ. Вие ще си направите ли някакъв анализ сериозен на резултатите от матурите тази година? Някои от тях действително бяха притеснителни. Среден резултат 51 точки при максимален 100. Имаше много хора в образователната сфера, които казваха, че това е абсолютно незадоволително. Какво ще промените, за да виждаме следващите години все пак прогрес? Разбира се, това е може би една от най-ключовите ни задачи и може би темата, която така най-масово се обсъжда и то не от сега, от последните няколко години е темата с учебните програми. Нашето мнение е, че освен темата с учебните програми, преди да преминем към нея, ние първо трябва да си решим концепцията. Какво искаме нашите деца да могат и да знаят завършвайки училище. И когато се обединим като общество върху уменията, които искаме те да имат, и знанията, които да получат, то тогава вече можем да дадем отговор как да изглеждат нашите програми, как да се получава образователния процес, дали ще продължим да учим така, както в момента по отделни учебни предмети, акцентирайки на уменията, на смисъла на това, което се включва в учебните програми, или може би съвсем революционно искаме да променим това, което се случва в училище, да индивидуализираме работата, да учим по глобални теми, които реално се случват в живота, но обединяват в себе си знания от много предмети, които днес познаваме. Планирате ли нещо конкретно за улекотяване на учебната програма от сложна фактология, от академичен стил? Това беше отчетено дори от академик Денков, човек, който добре познава образователната сфера. Да, планираме две неща. На първо място планираме да финализираме това, което се случва в системата последните две години. Знаете, имаше много широко обществено обсъждане какво е необходимо да се промени в програмите. И съответно бяха събрани мненията, предложенията на много широк кръг представители, заинтересовани страни. Смятаме, че това трябва да бъде доведено до край все пак и планираме до към края на седмицата да публикуваме обобщението от тази работа, свършена преди нас, на сайта на Министерството за обсъждане с така задачата да се концентрираме върху намаляване на фактологията, която в момента съществува. И един призив отправен в нашия ефир вчера от професор Атанас Семов, изтъкнат наш конституционен съдия, но и преподавател, да се преразгледат учебниците, защото там има действително много абсурдни примери за това как се представят важни исторически събития. Ще го направим. Темата за учебниците е свързана абсолютно с всичко това, което се случва, но това няма да се случи за тази учебна година. Затова казах, че имаме две посоки на работа. Едното е това, което ще направим тази учебна година,
намаляване на фактологията и това, което ще направим в някакво смислено бъдеще. Благодаря ви много. Заместник-министърът на образованието беше мой гост. А сега е